И хора, това е продължението. И заради това дете. Заради това. И за едно нещо го спарях. И за да не се червя, когато ми гледат клипа. И скоро ще направя първия етаж, не след дълго. Тръжва. Пиаглите така ще правя. Държи тавана, знам, че летат. Готово, сега си готов първия етаж и направо ето така. Направо пред тебе ще са стълбичките за Как да се мушнеш? Не, има. Ще не струша зад мене блоковете, които пречат. И готово, вече мога да си се качвам и да си почвам втория етаж. Сега вместо камък ще се използва такъв материал и блокчета. Къде си, бабата? Как си разказвам? Кое си приготвил? Това ли? Си, бабата. Сяде, не може да садна. Още те чувам. Също много досадно това. Нагоре.
И както виждате сега, приятели ми, Shadow Sonic се включи нагоре. Това го издигай нагоре. Не това бе. Ма ти това го издигна. Никола бе. Ма ти си ги слагаш. Правиш. Издигай го. Тези, които дупчиците, знаеш ли, че ще бъдат прозорци? Не е тук. Тук. Чак, че ми бъгна нещо в телефона. Бе, сега ще обърка го. Правиш, бе! Чакай да сложа тук врата. Играем. Играем, не чули? Не. Аз слагам само тези, които се издигат. Се издигат, слагам. И така, сега е време за прозорците. Да, Сашо, много си тъп. Ще взема някакъв метод да не труша нищо. Ето, виж! Но после аз ще добавя такова тераската. Това да не запълниш с прозорци. Ти си много тъп. Ало! Вие бояли ли сте двама? Бе, Никола, не ме ли чу, че тук ще има тераска, бе? Мале. А пак си Сока ли сте изпили? пълна сега. И аз ми спи. И разбили, бац. Сега да бац манико. Аз правя прозорците, ти продължавай с това. Чакаме ли вас? Като сте изпили сока, защо не сте си го изхвърлили? Аз не съм пил. А кой пи? Никола. Кажи! Никола, шоколада. Ау! Какво искаш? Да. Дойде мама, чакай. Гледай, изгледа към морето. Чак, че се удари, бе. Какво направи, Сашо? Виж, след това няма да е басейн, а няма да е толкова малко море, а ще свързва към това. Не са идва и да помагаш това да се свързва. Прошението едно по едно е за слабаци. Кой ти казал, че съм писала на по-едно? Утре ще е произволно. Не се прави така. Оу! Видя ли как се прави? Стой ти мирна! После гърмиме тук. Имаш тотъм на чорапа! Махни го!
Добре. Дали, че трошенето произволно така е за бебе Шоли. Динамита е за магия. Ей, колко дълго стана от тебе, бе. Ще го запълним.